Така, здравейте хора. Това видео е за хора. които смятат да започнат YouTube канал. Така, за да имаш хубаво видео, каквито аз нямам, разбира се, ти трябва добра обработка. Именно днес ще говорим за това. Ще ви предложа програма, с която можете да обработвате видеа напълно безплатно и без регистрации, мисля, че и такива работи. Затова нека да започваме с клипа. Така, и преди това да ви кажа, това ми е новото студио, вече тук ще записвам видеа, не старото, в което нямам почти нито един клип. Но все пак, тук ще бъде, защото имам по-хубаво осветление от тук. Тук е прозореца точно. И за това имам по-хубаво осветление. Нека да започнем след. Програмата е OpenShot, е тук вижте снимка. Тази програма, както казах, е напълно безплатна и не ви трябва регистрация, не трябва да плащате, не трябва нищо и е супер лесна за използване. Това видео е обработено с нея. Ето, но тук вижте един ефект. Така, сега вижте ето тук как се прави. Така, видяхте, доста лесно се прави такова нещо. Затова сега ще ви покажа как да си я изтеглите. Тъй като аз я имам, ще ви покажа как вие да си я изтеглите и да започнете работа. При мен, като я инсталирах, беше директно на български. При вас не знам как ще е, но нека да започваме. Така, хора, след като вече сме влезнали в браузъра, тия неща ги затварям. Така, след като вече сме влезли в браузъра, пишем OpenShot, само да си сме на езика. OpenShot. Може и заедно. Но ето това е сайта. Не знам, натискате го и става за Windows 7, 8 и 10+. Аз съм на Windows 11. Ето, идвате тук. Аз го имам. Така. И това ви е инсталъра. Там само го натискате, инсталирате си програмата и вече сте вътре. Разбира се, аз ще го махна, защото не ми е нужно. Вие просто си го инсталирате и да, това е. Добре, видяхте това просто туториалче как да си свалите OpenShot. Сега вече влизате, започвате работа. Така че можете да се абонирате за канала с камбанката за още такива видеа. Още туториали. Но хубавото е, че поне е безплатно. Както и има едно нещо, което лично на мен ми харесва, и то е, че звукът не се отделя от видеото. Тоест, виждали сме в програми като Premiere Pro, DaVinci Resolve, Videopad, където е разделено. Тоест, разделени са видеото и аудиото. Сега ето така. В OpenShot няма такова нещо.
можете да си пускате аудио, видео и всичко в едно, без проблем. Разбира се, при мене са, ако снимам за гейминг канал, при мене са отделно, тъй като снимам с отделен микрофон. Но при вас, ако снимате както снимам в момента, с микрофона на телефона, тогава ще е само едно. И това беше това кратко клипче. Надявам се да е помогнало на някой бъдещ ютубър. И да. Това е. Ако имате слаб компютър, използвайте OpenShot. Лека, безплатна и лесна за използване програма. Ако искате да направя туториал, примерно как аз обработвам едно видео, дайте един лайк. Ще го направя. Добре, това беше от мен. Сега, чао!